по единодушно решение на журито, заради системен натиск върху главата на българския гражданин, това е Министерския съвет на Република България. Моля представителя на Министерския съвет, който се намира в залата, да дойде да си вземе наградата. Доколкото виждам, министър-председателя не е тук и ресорният вице-премиер не го вижда. Може би администрацията има някакъв. Изглежда няма. Ами ние ще оставим тази награда при нас. Общо взето практиката показва, че и в България и в други държави рядко пъти институциите и наградените идват да си вземат отрицателното отличие. Искам да кажа, че ние все пак се надяваме, че това е не само една отрицателна оценка, но е и една обица на ухото, защото правителството продължава да има ангажимента да внесе необходимите промени в закона, за да освободи този натиск над главата на българския гражданин. Още повече, че има и много висящо дело в Страсбург. Следващата номинация, която беше направена, е групова номинация за група администратори на лични данни, наречени най-общо колекторски фирми. След тях спадат CG Group, Credit Reform, Neos Matrix и още десетина или повече дори вече организации, дружества търговски, които се занимават с дейност да подпомагат големи компании за събиране на техни вземания. Тук големия проблем, който така се установява, е във връзка с уведомяването на лицето. И най-често това са оплакванията, които се правят срещу тези дружества. Защото, само ще бъда кратък, макар че ми е трудно, българското законодателство при договор за сецесия изисква този, който прехвърля вземането, да уведоми своя клиент. Това на практика не се прави. Уведомява го директно съответната колекторска фирма и лицето се чуди откъде и защо негови данни са попаднали там и по силата на какво. Такова едно уведомяване няма никакво значение. Също това уведомяването, че някой вече не ти е кредитор, а имаш нов. Ако аз дължа на едно лице 100 лева и това лице прехвърли на някой друг своето вземане, който аз не познавам, той като ми се обади, как мога да реагирам? Ами съвсем нормално. Откъде на къде па на теб да ти плащам и защо? Профикация няма спомен дали сме били номерирани през другите, когато се София ЕРД да бъде точен, но тя, смятам, през всичките години би така заслужила една подходяща номинация и може би и за цялостен принос би трябвало да бъде наградена. Какво имам предвид? Разбира се, в конкретния случай става дума за конкретни нарушения от един администратор, но аз смятам, че положението е аналогично и с останалите аналогични дружества извън София, които съществуват. На първо място категорично мога да заявя, че става дума за поддържане на едни неактуални регистри с информация за лица, която в много пъти е повече или надхвърля целите, за които се събира. И на трето място разпространение на тази информация в нарушение на закона. И журито да връчи на частна компания за наградата на Топлофикация София ЕАД. Браво! Браво! Да се не връчаме. И да е за последно. Видимо, обаче няма. Видимо няма, може да им бъде предоставена. И дано да е за последно, разбира се.